Чакай, бе! Махни ме. Здравейте, Здравейте. всеки мотор да вземе си подреди. Добре, махни. Здравейте хора от YouTube, аз съм Боби. Днес ще правим малко сам. И тук до мен са... Чайте имената. Домик. И така. Да. И сега тук ще пазим едно место, защото сме полицаи. Сега ще видите за какво става въпрос. Аре, А. и... Да. Здравейте и от мен YouTube. Като за начало ще ви кажа, че То Петров ще пребе целият клип в началото. Ема то. Ема ти... Я дайте към гъна там. Еми да, ама там има Това хора. ще отиде. Там ли сте вие? Аз съм там, да. А тук има някакви тепът. Идвам. Да, ще влезна е така, набързо. Идва! Набързо, влизай. То влезна. И аз влезнах. Чакайте. Да, той сега ще го бие, бате. Не, го бие. Гледа кучка. Да го бия ли? Пияч. Мама му е! Добре, да ходим да хващаме Бате, хора. то ме много нерви има. Това рече е хак. Айде да ходим да хващаме хора, качай се. Като го гледам. Ще има линк за описанието в сервера. И ако се чуете, за първи път играеме. И ако и до банката я покажем колко пари е там да въведем. Аз имам 60 хиляди. Браво, аз имам малко, защото играм от днес. Епа, и аз играм днес. Карай, гони го. Абе, не бе, точно. Аз го гони то. Искам да покана хората. Ей така, депозит. Ако искате да играете с нас, ще става скайпа, нали? И виждате само колко пари имам. Ето тук имам 27 000. Много малко. Имам братля. Аз го гони хора, много го фана. Аз като не знае какво да правим. Виж, това го гони, много го фана, бе. Ай, човек, аз сега не мога да се кача. Кола. Къде сте? Аз отказах от това. Аз съм при главната банка. Ела ме се. И стой там. Идвам. Абе, аре, нещо да правим. Аз съм с непотрошена кола. Дай ще следваме някой да го тепам. При главната съм. Ето му. Ето. Стойте там, аз идвам. Давам и тук не Виж. Ето като... То. Го гоним ли? Чакайте. Не, бе, ще го... Не, стойте. Ама тук има един оранжев, в смисъл. Ако може да цапим място, къде е? А, тъпа! Омага той влезна вътре. Аре, дайте. Сега ще влезна и аз вътре. Ай, гледай го, уби го, yes! О, Браво. то граби. Стой! Първо трябва да го граби. Първо трябва да го граби. Ома гъ, аз не знаех, че то ме цепи, бе. Аз го убих. Йо! Някакъв ме цепиш. Полицейската бе, добра. Да, полицейската. Качвай се. Продължаваме. Аре, убийте го това, бе. Чай, аз ще влезна вътре. Ето го арестовахме. Виж го, то ме цепи. То ме цепи. Грозник. То ме цепи, бе, Яни. Ай, Да, да. Ще ти кажа да. What the умре, fuck? нали? А? Умре. О, сега ще ден кола. Вземи каквото искаш. Офроуд. О, моторно скъпи. Ама нали знаеш, че тази кола си ти си трябва да си тази си... Как ти окам, ти си я купуваш тази кола. Да, много скъпо. Ами... Зай. Ето има два оранжеви. А, няма да. Къде? Е, па пред главната един. Чакайте, аз идвам. Ето го, Това ето ще да го оранжев. грабва. Бе, то бе. 34 и още едно. С Садкинг. What the fuck? Там има един. Елате пред главната, точно пред главната. Аре, бе. Гона двама с Садкинг. Бате, как му е толкова заухави? Ма убиха ми мене. В главната банка има една портичка. И в тази портичка има човек. Батахом да го пием, че ме неви.
И да, хора, като убиете човек ви дава пари, а след като умрете ви взима по 200. 200 ли? Еми, ти не си ли видял? Не взима нищо. Не взимам и не ме мизе. Аре, Ами, бите го това, гонете го, аре, качате се. След това така леко да го махнем така. Ега това, бе! Чай малко, бе. И... То 31 бързо! Аре, бе! идваме. Ами там парите си такова, аз тук ги гоним, тия. Е, пак какво, ние имаме пари. Аз с една хили в мене ги гоним, нали? Еми, гони. Колко ми стигара. Ема аз не мога сам, аре, байте. Идваме. Аре, пресрещнах го двама са. Идваме, бе, ето ме. Ти ме Аре, виждаш? това го гони, червени. Ето, сбързо. Цъфни го. Чакай, гледай се да спре. Видели как се прави? Фак. Добре. И хора, това ще... Да, Махни бе ти. Това ще клип на някакъв О! кратък такъв. да, ама, такива. Къде си? Аз ли идвам? Пак умре. What the fuck, аз не мога кърна, бе. Ти къде си? Идвам. Ето ме, Ето, бързо, качвай се при мен. ти се качвай. А, да, аз да мога, цача. Да, ай, газ. Е, там има един оранжев, бързо. В банката, влезнете в банката. В банката. Арко, пази ме. В банката има хора. Бързо. Кой е вкарал тази кола тук? What the fuck? Оставай! Бързо вратата. Дай тази врата. Никой ще граби всеки момент. Зад вас! Ела. Няма никой. Маса, откъде? Тука. Аре, то стана на капюрка, ма, дай убийте го. На капюрка. Опа, то не трябва да се бие, опа. What the fuck, вие къде сте? Е тук сигурно. What the fuck, аз ви загубих, знаете? То го убих. Вие надолу или нагоре сте? Е, сега в банката. Аз не знам, що става. Тук едно момиче излезна от нея, което е... Бе, с 29. 29, бе, аре! What the fuck? ВТФ, бате, ВТФ! И защо ме баннаха? Какво те? Баннаха ме за такова. Защото си убил Епик там некой. И сега? Не, не са ме банали, просто ми пише. Не са те банали, просто си И убил ти това дете не трябва. какво написа? В банката има... там има... Да. О, гледай, преди така ме баннах. Ето и мен ме бамнах. Аре на банката, бързо. Fuck you. Аре, ще ви изчакам вътре с това. Милия. Какво ще... Бързо, че ще ограбват Как да банката. махна това? Там където е кило някой си. Полза хил. Коло хил. Аре да минем такива, да ограбваме. Какъв е Ето, това? дай го тепам. Аз ще го гоним. Ето. Да, То срочно така, бързо, да бързо. млъкни малко. Ще има линк за... Това от... Сървъра. Я как ти избега? Колко пъти ще го кажеш? Стой. Ай, вземи го. Виж като не мога, фанем бе, бате, аре стигаме, бате. Бате, типля. Ма вътре ли сте? Не, аз гоним некъв. Аз ще пазим входа, някой да ни излезе. То как ми... Не. Некъв идва към банката, фанете го. Къде? Не знам, некъв го гоним. Не. Кога ми прецакаш 5 лева. Кажи. Точно зад него съм. Ама Идва към банката. откъде ще дойдете? Къде е при банката? Кой? 29. Да, бързо аз се качи върху него. Идвам. Виж го какъв е нагъл, бе.
Карай, пич. Бързо, слез. Ще го направим, картоф. Газ, Слезай, бате! Абе, бе! Не му го целя. То къв е, батка? Ди! Разпукали гуми си. Какво? Разпукали гуми си. Тук има един червен. Стрели, адска, браво. С две спукали гуми. Дева мамичката му, не му го целя, бе! То влезна вътре, за край. Као би го. Вие къде сте? Добре, как ще... Мама ти хакера! Грозен хакер, грозен пелал. Хакер мазни. О, мага, ай, какво стана, бе? Хакер мазни. Аз съм нула. Винаги съм нула. Дай се видите моите промения. Си грозен елата. Какви са тия музикски промения? Добре. Карам на сляпо в момента, ако се чуя. Стой! Значи. Добре. Аре, бързо в банката. Цепи на... Зареди. Готови. Ой! Накъде? Към ти тук, бързо. Ето, бързо. Цепи бате без да диша. Ето. Абе, той е! Добре, дай! Гумите! Ето бе, браво! Браво бе, аре бе! Смешка! Ето пред теб! Браво бе, смешка! Опа, дабъл кил. Те го и то. Къде е вчера? Дай, цапи! Трипъл, бат. Бат, ако направиш пента ще... Трием 31 000 в мене, само тия. Не. Аре, бързо! Чакай това! Квадра! Убий ме, бати, тепляко! Нали квадра бе? Не можах. You can, but... You can't! Май! Бутнаха ме. Бам! Лимо, ела. Не, зай. Къде? Тук има коли, виждате моторите спалнат. Първо се пише Талсе, после Ц и Ар. Добре, Първо хора, Талсе. чакай, хора, и разбрахте нали за какво ста играта. Сам Хора! Чакай. ще получи малко Давай. фейвърско видео, ама... Първо се пише Тазе. Първо е, после Ц. Какво? Тазе, първо Тазе. Как тази, бе? Добре, хора, и хора, аре, това мислите е за видеото. Какво тази, бе? И какво като напишеш тази, какво? Не знам, така написаха в чата, че е първо това. Моля да, тако... А после, и какво става с тази? Като Не напишеш? знам. Може да спра видеото. Що? Епа, Седи, бе. не ми се обработва. Споко, че го обработиш някой ден. Аз се качих на някаква подводница, между другото. Майката хеликоптерска. Аз се качих на... What the fuck? Хора, аз се качих на някаква... Даже няма представа какво е. What the fuck? Ай, сега няма излизане. Пиши Тазе, 16. Напишем кил, бе! Нищо не стана. Очаквайте... Каже Тазе 16. Това те хора. Аз не мога да си изкажа от възнаете. Така малко тишина. Това мислите за видеото. Не, лъжи. Ти това. Човек много време ще го качвам доле. Хора, глас я правим. Само това батко бе се завизал аз съм... Пати хакера, брат. Аз съм Басецка за детайлс и начали комедията по някакъв начин. и коментирайте това клип. Не, аз го убих, какво ти му направи? Давате просто е така да го чакам. долу. Батковци, чувате ли?
давате палчета надолу, давате линкчета, харесвате, абонирате се. Ели нагоре ми, Аде, цао, аде батковци цао в телефона си.